Приемането на България в Европейския съюз през 2007 година откри нови възможности за развитие на българското земеделие. Една от тях се свързва с изграждането на местни инициативни групи, които обединяват усилията на частния бизнес в търсене на финансов ресурс. Сред тях е и местната инициативна група Девня Аксаково. През последните няколко години тя се утвърди като една от най-добре развиващите се системи в страната за подпомагане на частния бизнес. В края на този програмен период от 36 кандидатствали проекта 25 бяха одобрени за финансиране. Общата им стойност надхвърля 3 милиона лева. Проектите помагат за развитие на територията в областта на селското стопанство, туризма, производството и инфраструктурата в двете общини. Местната инициативна група, така наречения МИГ Девня Аксаково, е създаден като сдружение с нестопанска цел през месец май 2010 година. Учредители на сдружението са представители от различни области, в това число общините, община Аксаково и община Девня, представители на земеделските кооперации, физически лица, местния бизнес на двете общини. Идеята за създаването, разбира се, е за да се кандидатства пред Министерството на земеделието и храните като одобрение на стратегията за местно развитие на селските райони. Управителното тяло на сдружението се представлява от 9 човека. Управителен съвет, председател, зампредседател и, разбира се, съответните членове. Подготовката за одобрението на стратегията отне приблизително една година. Период, разбира се, както дълъг, така и къс, но така или иначе към края на 2011 година местната инициативна група сключи тристранен договор и бе одобрена стратегията за развитие на селските райони. Бе финализирано и подписан договор с съответните параметри. 3 милиона и 800 хиляди лева бе отпусната финансова помощ, като в това число са 3 милиона и 70 хиляди за бенефициенти, така наречените хора, които ще кандидатстват пред сдружението по съответните мерки, в това число двете общини. Има и общински мерки, където само общини и сдружения с нестопанска цел могат да кандидатстват. И 740 хиляди приблизително са за управленския екип. Екипа, който е много важен за изпълнението на цялата стратегия. Това са хората, които напътстват и консултират бенефициентите. Равносметката, която можем да се дадем за периода, през който преминахме, е, че действително стартирахме след подписването на договора. Стартирахме плахо по обясними причини, тъй като за нас беше нова материя, но в последствие екипа се отчупи и се нагоди спрямо съответната работа и само по себе си и крайният резултат говори. Към края на периода, т.е. програмния период към 2014 година, МИГ Девня Аксаково имат сключени 25 договора с бенефициенти и усвояемост на средствата приблизително 100%, ако сме по-точни 99,6%. Това говори за добре свършена работа, както в лицето на управителния
управителното тяло, така и в хората, които на практика са работили по изпълнението на стратегията. Лично моето мнение е, че аз действително аз гледах малко песимистично в началото, с оглед на това, че хората сме свикнали да подхождаме винаги с малки предразсъдъци, т.е. дали ще стане, дали няма да стане, но към края на периода, за моя радост, хората масово почнаха да се обръщат към сдружението, да питат, да искат да кандидатстват. Тоест, те се убедиха, че не е толкова трудно или пътя, който би се извървял от самото запитване до крайната фаза за входиране на съответния проект, не е толкова дълъг, не е толкова страшно. Въпросът е да има желание да са убедени в това, което правят, че е за хубаво и за тяхно добро. Основният предмет на дейност на Сдружение МИГ Девня Аксаково е прилагането на интегрирана стратегия за местно развитие. Тя е разработена съгласно Програмата за развитие на селските райони. Разписването на стратегията за местно развитие има голяма предистория, а именно тя датира от 2010 година, когато започна и нашето партньорство с местна инициативна група МИГ Алтра Романия. От тях ние усвоихме така наречените добавена стойност към територията, добри практики в кооперирането, теорията на веригите, което беше и ноу-хауто, което взаимствахме и то залегна в нашата стратегия за местно развитие. Какво имам предвид? Ще го обясня по най-човешки с един обикновен пример. Примерно, ако някой иска да произвежда гъш и дроб на територията на МИГ Девня Аксаково, задължително той трябва да се кооперира, именно гъските да са от територията, амбалажа му да е от територията, след това и част от реализацията на продукцията да е от територията. Т.е. веригата да бъде затворена. По този начин, подпомагайки един проект, ние всъщност подпомогнахме още няколко задочно проекта по веригата. Това беше иновативното, това беше новото, което бе заложено като акцент в нашата стратегия за местно развитие през този програмен период. Другия съществен, важен акцент също в нашата стратегия за местно развитие е именно опазването на околната среда, защото знаете, че Девня е една невралгична точка по отношение на опазване на околната среда и за това ние заложихме като такъв акцент именно опазване на околната среда. Не напразно и нашето лого представлява един комин, на който са поникнали цветенца и слънцето огрява тия цветя. Мотото на нашата стратегия е територия на традиции, културно и природно наследство. Около това бе изградена и самата стратегия и кандидатстването по проекти, а именно акцента върху туризма. Действително най-много проекти ние имаме свързани с туристически дейности на територията на Девня Аксаково. Един изключително иновативен проект, който забравих да спомена, това е проекта за предприятие за притрошаване на стъкло, който е изключително иновативен, направен и по нова технология и в същото време е с акцент към опазване на околната среда. Такъв проект, доколкото ние знаем, на територията на България няма и нашата амбиция е след това това предприятие да потръгне, а защо не и да стане един голям завод на територията на Девня Аксаково. В самото начало, когато започнахме да пишем стратегията за местно развитие на територията на МИГ Девня Аксаково, ние акцентирахме върху кооперирането, защото италианците казаха на времето: ние от вас усвоихме кооперативите, а вие ги развалихте. Сега, когато бяхме на приятелско посещение в същия този МИГ Алтра Романия, посетихме един кооператив, който
беше образец на коопериране между местните актьори на територията на една местна инициативна група и за пореден път се уверихме, че това е разковничето, именно нашите земеделски производители, нашите местни фирми да се познават и да се кооперират помежду си, за да могат да оцелеят и в този глобализиран свят. Allora, qui abbiamo appena finito da poco di ritirare tutte le uve, quindi si sente ancora il profumo. Усещате миризмата на грозде, скоро dell'uva. Да, скоро заредихме всичките съоръжения с гроздето, което събрахме тази есен. По време на престоя си в Италия, делегацията от МИГ Девня Аксаково посети и световно известната винарска изба Паден дал Несполи. Характерното за нея е, че 90% от съоръженията, лозовите масиви и сградният фонд са финансирани от Европейския съюз чрез местната МИГ Алтера Романия. Едно от традиционните тържества на италианския МИГ Алтера Романия е свързано с празника на прасето и пръшките, който се провежда в село Козерколи. Освен различните местни деликатеси, производителите тук предлагат плодове и продукти, създадени на територията. На място се демонстрират начините, по които се правят вкусните пръшки по-романьолски. Предлага се дори и тежкотоварна техника за обработка на лозовите масиви. По време на празника пристигна и екип на местната италианска телевизия, който взе интервю от изпълнителния директор на МИГ Девня Аксаково Росица Попова. Дай Боже. Дай Боже все повече. Подписахме договор за закупуване на прикачен инвентар за кооперация Бъдеще село Кипър, окръг Варненски, на стойност от 30 000 лева. Нуждата е винаги в земеделието, парите са кът и решихме да се възползваме от европейската програма, която предлага на облегчен режим да си купим някой от техниката. Единственото нещо, което така, стигна и затруднение, много голяма бюрокрация има, която за в бъдеще, ако се облегчи, ще бъде още по-добре и по-лесно ще можем да се възползваме. Кое ни накара да направим такава програма за толкова малко пари е това, че искахме да видим как стават нещата, дали стават. Сега вече сме убедени и сме амбицирани за много по-голяма програма, с по-голям размер на сумата да ползваме. И ще я направим през следващия програмен период. Надявам се от тук нататък все по-често да се виждаме. Поводите са хубави. Да, това е вече плода на извършената работа, която
бе направено от екипа и от целия управителен съвет. Надявам се и успешно да приключи, разбира се, и отчетността на всеки един от проектите. Това е най-важното, може би, в проекта. Нов център за представяне на цялостния местен продукт ще бъде изграден в село Климентово, община Аксаково. За тази цел на 15 октомври ръководството на общината подписа тристранен договор с представители на Държавен фонд земеделие и местната инициативна група Девня Аксаково. Това е един интересен проект за община Аксаково. Част от проектите, които са включени в проекти, които са спечелени от местната инициативна група Девня Аксаково. Това е първият от поредицата от 25 договора, който ще бъде на стойност 178 000 лева. Това ще бъде първата част на етап от изграждането на един затворен комплекс, произведен на местна територия. Идеята за този комплекс дойде, когато предходни години правихме в есента напяванията на местните самодейни групи в село Кичево, там когато заедно с певческата група пристигаше и продукция, която е произведена във всяко отделно населено место. Така че идеята ни тогава възникна в този затворен комплекс да направим така, че всяко едно населено место от община Аксаково и от община Девня, включително и от съседни общини, да представят това, което се произвежда на територията на малкото населено место. Като целта е по този начин да се даде един тласък на малкия производител, на хората, които произвеждат в населените места, като идеята пък е тези комплекси, които работят с туристи, тези хотелските комплекси, да вземат територия от продукцията, която е от тези територии. Надявам се в края на 2014 година да се похвалим с един комплекс, който е изграден изцяло с средства от проекти от местната инициативна група Девня Аксаково. Целта на проекта е нов